Реквием за Ванга. Така се казва нашият филм. Но това е и реквием за всички лечители, подкрепили хората през вековете, лекувайки телата и душите им. И преди сте правили филми за Ванга, какво е новото в реквием за Ванга? Какво включва филмът и с какво ще бъде полезен за хората? Филмът е полезен за хората за това, че съдържа практически съвети за здравословен живот, тъй като представя есенцията от философията на Людмила Ким, близка приятелка преди година на Леля Ванга и един успешен руски лечител, който прибягва до природни методи на лечение. Когато хората гледат филма в интернет, могат спокойно да си запишат рецепти за различни заболявания или пък гимнастиката, която сме посочили там. Това не е само филм за гледане, но филм като наръчник. Светът е пълен с необикновени истории. Таинствени места и загадъчни хора съпътстват човека през хилядолетията, сякаш за да направят живота му по-поносим и по-разбираем, превръщайки сивата реалност в многоцветна приказка. Познавам Людмила от много години, тя е член на фондация Ванга, а иначе по повода за този филм се обърнаха към мен на Организационен комитет от Москва, който чества нейния 75 годишен юбилей с предложение да направя филм. И тъй като темата, разбира се, ми е интересна, приех. Тя, като много други хора, търси природни методи на лечение и се отнася към заболяването като към комплекс, не просто като някакво отделно изолирано заболяване, а търси причините в начина на хранене, липсата на движение, липсата на вяра. Света, който не можем да видим, е около нас и е многократно по-голям от видимия свят, разбира се, но хора като Людмила ни действа като стрес и ни карат за момент да забавим темпото и да си дадем сметка, че сигналите, които получаваме от нашето тяло под формата на болки и заболявания, са всъщност сигнали на този невидим свят за наш неправилен начин на живот, хранене, мислене. Изключително трудно, защото филма се снима в България и в Русия. Материята на пръв поглед е лека и занимателна, но с човек като Людмила малко ли много трудно се работи, защото тя има свои приоритети, но важното е, че филма вече е факт. Тук сами видяхте как се снима. Тя просто прекъсва работата, става и си тръгва по нейни задачи. Видяхте вашите колеги журналисти колко трудно взимат интервю, пък ама ли филм. В интернет, по изрично настояване на Людмила Ким и на нейния организационен комитет, филма не трябва да бъде комерциален, не трябва да се взимат пари от него, затова той се гледа безплатно в YouTube.